Страхът е нещо, което ни кара да се чувстваме потиснати. Нещо, което ни кара да загубим силата. Но всеки човек се страхува. Страх трябва да го преодолеем. Всеки се страхува, дори и аз. Знавам, страхувам се отново да се влюбя. Не искам човека, който обичам да загубя. Страх ме е, когато съм сама. Искам аз да видя падаща звезда. Страх ме е в тъмното самичка да стоя. Така правилния път не мога да избера. Страх ме е да не ме наранят и добри приятели да не ме предадат, защото много пъти предавана съм била. Някои хора на това му казват съдба. Страх ме е с изправена глава да вървя, да не би някой да види падащата сълза. Сълзи, които не мога да спра. Понякога защо плача, не мога да разбера. Може би защото не ме обичаш, а с чара си така силно ме привличаш. А може би защото моите приятели ми липсват. Понякога с думата слава ме описват. Постоянно съм с усмивка на лице. Страхувам се някой въпроса. Как си, да не ми зададе. Страхувам се от това, че те обичам. Страхувам се, че на нея искам да приличам. Но най-много се страхувам от самата мен, че ще се засипя от мъка някой ден.